добър вечер на 25 март. Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. Аз съм Александър Йорданов. Днес Българската православна църква отбелязва Благовещение. На днешния ден Архангел Михаил известява Дева Мария, че ще стане майка на Божия син. Във всички храмове беше отслужена света божествена литургия. На 25 март Християнската църква отбелязва Благовещение. Празникът напомня за благата вест, която Архангел Гаврил известил Дева Мария, че ще стане майка на Божия син. Българската традиция денят се свързва с идващата пролет и е известен като Благовец или Половин Велик ден. Празникът е утвърден в Православната църква през 7 век. Почита се от всички основни християнски деноминации – православие, католицизъм, протестанство. В храма Свето Успение Богородично във Варна беше отслужена тържествена литургия, през стотиците миряни дошли да се помолят. Благовещение е един от големите пролетни празници, част от Великденския празничен цикъл и винаги се празнува на 25 март. Имен ден празнуват Блага, Благовеста, Благой. В народните представи този ден се свързва с идването на пролетните птици и с окончателното пролетно пробуждане. Честито на именниците. Днес и утре от 11 до 18 часа в социалната чайна във Варна организира благотворителен базар в помощ на малката Александра Кръстянина. Тя се нуждае от скъпо струващо лечение в чужбина. На благотворителния базар десетки варненци се събраха в социалната чайна в града и си купиха солени и сладки лакомства, за да помогнат на Алекс. На 25 и 26 март във Варна от 11 до 18 часа е организиран благотворителен базар в помощ на малката Александра Кръстянина. На благотворителния базар десетки варненци се събраха в социалната чайна в града и купувайки си солени и сладки лакомства, за да помогнат на Алекс. Тя има нужда от средства за скъпо струващо лечение, което ще й позволи да ходи нормално. Ами основната цел е да съберем средства, всичко продадено, всички солени и сладки изкушения, които са продадени тук. Всичките средства ще отидат за операцията на малката Алекс. Тя е доста скъпоструваща в Америка. Малката Александра е родена с диагноза фибуларна хемимелия на десния крак. За лечението ѝ са необходими 250 000 долара, като до момента са събрани 300 000 лева. Организаторите апелират всеки, който има възможност да помогне, за да може момиченцето да ходи нормално. Тази нощ ще преминем към лятното часово време. В 3 часа сутринта на 26 март ще преместим стрелките с час напред и, за съжаление, ще спим с час по-малко. Как ни влияе тази промяна и какви са съветите на специалистите? Вижте! В 3 часа на 26 март България ще премине от зимно към лятно часово време. Часовниците се преместват с един час напред. За първи път у нас лятното часово време се въвежда през 1979 година, а за първи път в Европа това става през 1916 година. Смяната на зимното с лятно часово време е започнала, за да се спести електроенергия и енергоносители, но и да се ползва повече светлата част на деня. Оказва се, че на човек му е нужно някъде около седмица, за да може да навлезе в един следващ ритъм, нали, с смяната на часа, като за да затвърди той свой навик, някъде около 20-21 дена са достатъчни, за да може да влезе той в нормалния цикъл и да започне да си върши нормално дейностите. Нормално е в началото на промяната да се чувстваме изнервени и неработоспособни, докато се нагоди биологичният ни часовник. За да можем да избегнем всичко това, хубаво е да си дадем малко повече време за почивка и за сън, защото в момента, докато ние превъртим този наш биологичен часовник, наистина ще имаме нужда от малко повече сън. Хубаво е да използваме и пролетното време за разходки, за да можем на въздух така да излизаме. Хубаво е и начина на хранене да промениме. Тя сама природата дори си го казва, когато вече всичко навън се разилини, като че ли на човек му се така поприяждат по-свежи неща. Смяна в часовото време се прави не само в Европа, но и в САЩ, Канада и в много други страни в Азия. В 4 часа на 29 октомври ще върнем часовниците с час назад и ще се върнем към зимното часово време.
Днес и утре всички полицейски управления в страната издават удостоверения за гласуване при загубена или повредена лична карта. С това удостоверение, валидно само за деня на изборите, гражданите могат да упражнят правото си на глас, независимо, че не притежават документ за самоличност. Полицейските управления в цялата страна ще работят утре до 19 часа и 30 минути. От тази седмица е отворен приемът на проекти за рибарски пристанища и лодкостоянки. Приемът е насочен към модернизация на съществуващи рибарски пристанища във Варна и Балчик, а бюджетът на програмата е 8 милиона лева. Крайният срок за подаване на предложения е 21 юни. Започна приемът на проекти по мярката рибарски пристанища, кейове за разтоварване, рибни борси и покрити лодкостоянки по програмата за морско дело и рибарство. Приемът е насочен към модернизация на съществуващи рибарски пристанища във Варна и Балчик и към изграждане на три лодкостоянки по крайбрежието на Черно море. Предвиденият бюджет за дейностите е 10 милиона и 400 хиляди лева. По мярката се подпомагат проекти за подобряване на инфраструктурата в рибарските пристанища и рибните борси, за да се повиши качеството, контролът и проследяемостта на разтоварваните продукти, както и енергийната ефективност и условията на труд. Максималният размер на безвъзмездната помощ за модернизация на рибарско пристанище по програмата е 8 милиона лева. В настоящия прием може да се кандидатства също за инвестиции, свързани с изграждане или осъвременяване на покрити лодкостоянки. Максималният размер на безвъзмездната помощ в този сектор е 800 000 лева. Крайният срок за подаване на проектни предложения е 21 юни. Петима са болните от грипа, двама са охапаните от кърлежи, съобщават от регионалната здравна инспекция във Варна за изминалата седмица. Няма регистрирани случаи на морбили. Подробностите. За периода 17-23 март регистрираната в регионалната здравна инспекция във Варна остра заразна заболеваемост се движи в характерните за сезона граници. Повишение има в чревните инфекции 44 срещу 37 през миналата седмица. Най-много са ентероколитите 27, а 9 са ротавирусните ентерити. По-малко са болните от въздушно-капкови инфекции, но въпреки това все още са много – 62 случая на варицела и 9 на скарлатина. С грип в инфекциозната клиника на университетската болница Света Марина са постъпили за лечение петима души. С усложнения след преболедуване от остри респираторни заболявания са 52 души. От тях с бронхити 35 и с пневмония 17. През миналата седмица няма регистрирани случаи на заболели от лаймска болест, но има двама охапани от кърлежи. Във Варна и областта няма случаи на морбили. В имунизационният кабинет през отчетния период са преминали близо 80 души. Новините от света. От вторник унгарските власти ще връщат всички търсещи убежище обратно и няма да им се позволява влизане на унгарска земя. Целта на новите мерки е да не се позволява на мигранти с неясен статут да се движат свободно в страната и на територията на Европейския съюз. По този начин ще намалеят и рисковете за сигурността, се казва в съобщението на Вътрешното министерство на Унгария. Още новини от света. Лидерите на 27-те страни членки на Европейския съюз отбелязаха 60 годишнината от основаването на блока, като подновиха своят ангажимент за съвместно бъдеще. На фона на кризи и напускащата общността Великобритания, лидерите подписаха нова римска декларация. Това става 6 десетилетия след като 6-те държави основателки подписаха римския договор и създадоха Европейската икономическа общност. Председателят на Европейския съвет Доналд Туск призова лидерите да направляват Европа за излизане от кризата. Президентът на Съединените американски щати Доналд Тръмп обвини Демократическата партия за провала на неговия закон за здравеопазване. Законът беше оттеглен в петък, тъй като не получи достатъчна подкрепа, за да премине в Конгреса. Неуспехът на приемането на закона е голям удар за Тръмп. Отменянето и заменянето на предишния познат като Обамакер беше едно от големите му предизборни обещания. Скотланд Ярд разпространи фотография на атентатора от Лондон, който се вряза с автомобил в хора на Уестминстърския мост и след това наръга полицаи пред британския парламент. Малко след това бе застрелян. Мъжът на 52 години е идентифициран като Халид Масуд, британец. Вчера Ислямска държава пое отговорност за атентата, при който загинаха 4 души, 3 цивилни, майка на 2 деца, 55-годишен американец и 75-годишен лондончанин, както и 48-годишният полицай. По последни данни, ранените са 50. Двама от тях остават в критично състояние.
Отново във Варна, днес на ледената пързалка в Общинския спортно-развлекателен комплекс Младост беше ден на отворените врати. Малки и големи имаха възможност да изпробват уменията си върху леда. Спортното събитие по инициатива на дирекция спорт към Община Варна. На 25 март на ледената пързалка в Общинския спортно-развлекателен комплекс Младост се състоя ден на отворените врати. Всички желаещи имаха възможност да пробват уменията си върху леда. Не знаете, голям християнски православен празник, днес е Благовещение. Решихме да популяризираме площадката, която имаме в две сесии, от 11 до 1, ден на отворени врати. Инициативата е да популяризираме спорта фигурно пързалене, нетрадиционен за град Варна, но при положение, че имаме такава база, която е уникална, в Северична Европа няма друга, има голям интерес от нея, от страна на руснаците в момента за подготовка на отбори. И в района, знаете, в квартала, в който е ледената пързалка, има много училища. Спортното събитие е по инициатива на дирекция спорт към Община Варна. След броени минути в зала 1 на фестивалния конгресен център във Варна ще се състои концерт на танцова формация Шарена Гайда. Поводът е 5 години от създаването на формацията, а медиен партньор на събитието е телевизия Черно море. На 25 март от 19 часа във фестивалния конгресен център във Варна ще се състои концерт на танцова формация Шарена Гайда. Поводът е 5 годишнината от създаването на формацията. Варненци ще имат възможността да се насладят на 60 танцори, майстори на народните танци, пресъздаващи фолклорното изкуство по неповторим начин. 5 години навършихме всъщност преди 3 дни. На 22-ра на първа пролет, преди 5 години, 2012-та ни беше първата репетиция. И така, започнахме с 12 души. В момента на сцената има 60 човека, които нямат търпение да зарадват своите зрители, приятели, близки тази вечер на концерта. Подготвили сме специален мултимедийно танцов спектакъл, който е една разходка из всички етнографски области на България, с история, с мултимедия, сюжетен финал. И ще бъде едно наистина много вълнуващо преживяние. А какво е да танцуваш в Шарена Гайда и каква емоция носи танца? Танца носи абсолютно всичко, от което човек може да има нужда. Това е не само преживяване, това е една любов. Носи всякакви емоции, щастие. Понякога се ядосваме, но накрая всичко пак се оправя. Танца дава доста неща. На първо време, ако си изкарал един по-тежък ден, може да се разтовариш чудесно. Това е една комбинация от доста различни енергии, които можеш да получиш. Отпушва ти всякакви сетива. Бих казал, че освен, че просто е една емоция, едно преживяване, със сигурност е и източник на такава енергия и ти се зареждаш, се прибираш къщи, готов за следващия ден. Танцорите от формацията споделиха, че се вълнуват много за концерта и ще дадат всичко от себе си, за да зарадват публиката. Специален гост на концерта е народният певец Илия Луков, а медиен партньор на събитието е телевизия Черно море. Община Варна се включва и тази година в инициативата Часът на земята. В знак на съпричастност към каузата за опазване на природата, тази вечер от 20 часа и 30 минути до 21:30 ще бъде изключено осветлението на административната сграда, както и на други по-малки общински обекти във Варна. Мотото на кампанията в България тази година е: Загаси светлините, отвори очи за планетата. Милиони хора от над 170 държави по света ще загасят светлините за час, за да привлекат вниманието на съграждани, бизнес, учени и правителства към спешната необходимост от действия срещу климатичните промени. И не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черно море. В 19 часа започва спортното предаване Time Out с водещ Красимир Николов. Хубава вечер!